Today, we will tell you a story. Not that one. Not that one either. The fairy tale you will hear today is about an enchanted princess. But instead of a deep, wakeless sleep, the curse foretold the girl would not leave her home for 100 years. Or until she was kissed by a prince. However, this prince, in fact, could not get to her because the house was guarded by the world's most evil and fearsome three-headed dragon. The most evil. Wait, where's the dragon? I also have working hours. Whatever. The lonely princess tagged herself on social media as enchanted. Hashtag rescuing. Hashtag I am very beautiful. Hashtag bored. Hashtag the dragon is not that scary. But no one thinks of standing up to a ferocious dragon watching cooking shows on an empty stomach. The princess spent years alone, imprisoned in her home, until one day she discovered a hidden magical library. The books opened like portals to other dimensions, and the whole house transformed. Leia traveled through fairy tale lands, frozen kingdoms, impregnable jungles, even in the depths of the ocean. But she always ended up alone. Often happens in fairy tales. At that very moment, the most well-mannered and clever prince downloaded the app for the coordinates of enchanted princesses and decided to free exactly our princess. Not that there were any other worthy of his heroics. After 3,000 horse steps, please turn right. We won't show you how the prince defeated the dragon, because there are probably children watching. But the important thing is, he got to the princess, kissed her, and immediately asked to move in with her. The princess was now free. However, for some time, she and the prince did not leave home at all. And they even decided to have a wedding right there. And as the folklore says, for 3 days, they ate, drank, and partied. What is the lesson? Might ask. First, read more books. They will take you to wonderful places. Second, home is the starting place of love, hope, and dreams. Allow yourself to dream more.
Free to choose the future, to forge creation.
enigmas that unravel in the vastness of time. Every decision, big or small, is our contribution to the cosmic balance.
The UK has reduced greenhouse gas emissions by 50% between 1990 and 2022. More than any other leading economy. Thank you.
2024. Thank you.
Дървото, който е един бор. Thank you.
Причина за над 50% от глобалното обезлесяване. Главно заради производството на палмово масло и соя. Въпреки това, една трета от храната, произведена за човешка консумация в световен мащаб, се губи или разхищава. Цялата произведена, но никога не изядена храна
wywiła dostateczne zaliskami 2 miliardy duszy na 2 potipołecie uzbroja na nieduchlane i piechowe posłupy. Nasze konsumacje efusnowe ten problem. Około 30% od wszystkich proizwedeni niakowe płasmasy se już si spozo, a 60% se istorani ukołnate sreda. Očakva se upotrebata na plastmasi v svetovan maštab da narasne od 460 milijona tona през 2019 година до 1233 milijona tona през 2060. Замърсяването с пластмаса в океана засяга над 800 вида морски обитатели, всички видове морски костенурки, 40% от хитоподобните и 44% от морските птици. Ако настоящите практики продължат до 2050 година, в океана ще има повече тонове пластмаса, отколкото риба. Едно прекрасно пластмасово бъдеще за нашите деца. Но не само природата е в риск. Голяма част от човечеството вече съществува на ръба. Над 9% от световното население живеят с по-малко от 2 долара и 15 цента на ден. Децата са само една трета от човечеството, но и половината от всички хора, живеещи в крайна бедност. Всеки осми човек страда от психично разстройство, а самоубийствата са втората главна причина за смърт сред младите от 10 до 24 години. Над 39 милиона деца до 5 годишна възраст са имали проблеми с теглото през 2020 година. Към 2021 година 258 милиона деца и младежи не посещават училище. През 2022 година една четвърт от цялото световно население живее в райони засегнати от конфликти, а 84 милиона души са били насилствено разселени. Едно е сигурно. Бъдещите поколения ще живеят в нарастваща нестабилност. И благоприятно бъдеще за човечеството. И всеки може да участва. Съществуват множество комплексни и елементарни решения. Но преди да започнем да ги прилагаме в ежедневието си, трябва да разберем техния смисъл и цел. Необходими са синхронизирани и съвместни действия на институциите, бизнеса и всички граждани. Първа задача – равен достъп до храна, вода и сигурност за всички. Интегрираното управление на земите може да осигури решение за климата и същевременно да е от полза за хората и околната среда. Ако работим заедно, а не единствено за лични изгоди, то може да носи икономически ползи с отговорност към бъдещето. За да сме част от балансирано и устойчиво общество, трябва да защитаваме правата на човека на всяка цена. Нека реагираме всеки път, когато видим, че те се нарушават. Правата на мнозинството, правата на малцинствата, правата на всеки човек са значими. Доказано е, че приобщаването при вземане на решение води до по-добри и справедливи резултати в областта на климата. Ние споделяме една планета и трябва да я защитаваме като един. Отнасяйте се към всички справедливо и с уважение. Защитавайте многообразието и позволете на природата да съществува.
Когато консумирате по-малко, осигурявате бъдеще за всички. Опитайте да преосмислите ежедневието си. Милиони хора разработват иновативни подходи и технологии за опазване на околната среда, информиране на обществото и ускоряване на трансформацията. През следващото десетилетие само Европейския съюз ще мобилизира най-малко 1 трилион евро за устойчиви инвестиции и справедлив преход. Част от решението се крие в масовата електрификация на човешките дейности, най-вече транспорта и промишлеността. Механизмът работи в комбинация с бърза и мащабна трансформация на системата за производство на електроенергия, с фокус върху възобновяеми енергийни източници и ядрени централи. А в периода на енергиен преход по-чисти горива от природния газ. Ангажирайте се и бъдете активни. Грижите за другите и доброволчески труд променят средата. Не причинявайте вреда и допринасяйте за общото благо. Така ще осигурите по-добро бъдеще за всички. Няма нищо лошо в този свят, което да не може да бъде поправено от доброто в него. Ако имахте един път, по който да тръгнете, какъв би бил той? Ние поемаме по пътя на отговорността и етичните действия. Ако имахте едно послание, което да изпратите на хората, какво би било то? Нека преосмислим и изградим отново. Заедно. Ако имате един последен ден на тази земя, кой ден ще си струва да бъде изживян? Ние избираме денят на надеждата. Thank you.